запознава. Се на самия датчик се за такова. Се къса, защото то се качи някъде жици. Дръпна и се на датчика, това много трудно за поява. Но на моят брат, всяко мое види, това е пачка. А че не ли е преграда тук, е? Да, бе. Да, не, ние така говорим. Той е първата. А, ти апарата забрай. Интересна скаличка, но... Надолу има ли преграда? Не. Само е тук, е бил. Само е бил. Доста по-отсам. Ева преградата. Ей, тъй е преградата. Как се казва местността? Калето. Калето? Да. Селото? Ночево. Ночево. Крепост. Ночево. Калето. Има ли яме там изрязано? Голямо. Ето, като е малка. Да я видим. Ей ги твоите дренки, тук има дренки, може да набереш дренки. Да. Има и също са преградено само билот. Само достъпната част. Е, лесно достъпната част. Че голяма, те тук следва ли прасетата, а са калят. Висока скаличка, някъде към 7-8 метра височина. Ого. Ей ги улейте, ай там, ай там пак има яма. Шарапанки, изрязване. Ей ги, тука, тука. Происторическо селище, крепост, каквото и да било, много и старо. Ей ги струпването на камъните, всичко се е разпаднало, няма хоросани. Ти каква хипотеза имаш, че? От кой период е това? При такова конфигурация не мога да се каже. Вода на трупано е през средновековието, да има тук една ограда, която прегражда билото. Просто и да върви. Но като се има период чарапаните пък и тия работи, това е неолитичен, или то е изсичане там. Това е историческа история и аз на това и го правя. Голяма монолитна скала, като клин. Какво, тръгваме ли? Има път до тука. Дървосекачи са го направили. Изоставили дървата. Да, е там по-долу на 50-60 метра е преградата. Ай, това е билото. Крепостта е горе. Колегите отидоха. Да отим да видим на тази праисторическа тракийска, може да е унаследена при средновековието, както казва единия колега, не била преизползвана в този период. Интересно място. Ахо!
Той, не е ли стената, бе? Е, стената. Било отгоре всичко. Изпопадало долу. Да, има и ров. Има ли ров? Не го е. Става, че не е останал много от него. Айтос. Да. Той се заравнял. Не, тук тръгва надолу, малко се сумата го запълнила. Това е другата линия, те ли? Какво казва кметак, че има, има нярски набези? Метър на 72 метра ще го снима. Купали, казвам, че се купали с техниката ти казвам. Не, с техниката. Правоугълно. Доста широка стена. 2 метра, те ли? Не ли виждаш отгоре? Виждам бе, виждам бе. Ей, тук те свършва. Не, не е трактивка, с правоугълника. Ей, тук виж. Е, Пепо си прави селф. Трябва да намерили керамика, за да кажете. Правилно е. Двойна стена е татък. Е, красота. Това е как. Е, гад, цял ден. И ти очакваш да седа така и това да гледам. За цял ден колко обекта, бе? Е, само свирки. Какво, колове ли? Тук са връзвали пленниците. Не бе, тук лове за подпори. Пък може и да е поясен Орион, знам. Девчета. Три, четири. Има камък, който е включен в това и най-вероятно на някаква ъглова кула. А, тук е маньярско и копано. Надолу не се знае колко е. Тук те са копали и маняри. И това е част от зида. От стената. Къде? Ми е го камък. Кула ли? Какво е било там? Кула е, защото е долу слиза това. Е, там има трангулашна точка. Те е свърлили манярите. Абе. Бетонна. Имаме... квадрат. Този обект и аз... да не си взема пара. С телефона е. Вися. Беше време. След цял ден. Пути. Не беше честно. Но то е монолитен блок. Личи как е изсечен. Къде застъпил колегата е тук прави ъгъл. Под правоъгълна форма. Не знам дали са го забелязали колегите. Не, това е пак и маняр. Ето голямо съоръжение. Лицарите са подредени по лице, не са. Супер. Страхотен обект, аля? Да. Ама толкова... не само свирки да гледаме. Да, да покажем част от стената, от външната. Само че това е... първата. Или втората, втората. Аз
Това е вътрешната част на крепостта. Видим ка втората стена. Първата, ето е там, додолу има гояро. Човек, ръката, 2 метра стена. Е, тя подправа линия върви. Какво са направили пак? Ай ми как? Има няли дупка. Колегата се възмущава, че има няли ти копали. Е. Е, една дупка, копано. Иха! Те тук си направили укритие. Иха! Жестока дупка. Тук са направили колиба, да са на топло. Покрили са го тук с някакви найлони. Ха, такова до сега не съм виждал. Толкова крепости сме обиколили. Ти виждал ли си до сега такова нещо? Аз дупки съм виждал. Не. Дупката е оградена. Ама не е оградена, за да ни падне. Кмета за това не се е погрижил. Обаче това не е ли Хорусан, бе, мамка му? А? Станал като Хорусан. Побелял. А как бе, това е, това е качели и мързилка, бе. Не бе, момка му е камък. Дубки е различна големина. Каквото е трябвало, той са правили. Тук те. Основина. Някаква сграда ли той? Калине, тук има керамика. Ея керамика. Строителна. Легата е сима. И то доста. Вътре има помещение. Да. Някаква сграда е имало тук. И то доста парчета тук ли има. Са изхвърлени манярчета. Керамика. Строителна. Това е голям. Виж, тук има шарка. Но да. Това е така. Той не е ли Византия, Рим? Не да знам, бе. Това е така, вижте. Имате някаква снимка от тук на някаква яма вътре с хромен. Вижка, Милко, това е така. Това е питос. Това е, вичай, това е на... Тако. Е, тук, вижте. Бере. Е, това са питоси. Ама това не е ли горяло, бе? Да, това мога да е слагано, обаче въпросът е, че мога да е седяло в такова. Мога да е седяло просто в огъня, някакъв час, делба, нещо сурдно. Значи тук военни действия са водили, битки, ала, бала. Това нещо е седяло, е изпече, това е било в огън. Обаче мога да е било част от пещ, виж, от облицовка. Вижте пръстите му личат, ай тук те. Това е горяло при пожар. Обаче забелязваш ли, че това нещо не е при пожар? Това може да е било и част от вижте това. Не, керамида. Помни ли там колко има? Керамида. Има много, да. Керамида. Обаче това, тази керамида е прана на ръка. Да ли? Ето виж. Да. Погледни е така, виж как се вижда тук те пръстите. Виждаш ли ги? Те ли? Да бе, ми... Не, ай те е направил, ай те. През средновековието керамидите са на кълъп. А тая каква е? Тая на ръка. На ръка е правена. Не, и римска.
А каква да е? Кълъпите още от времето на римляните. Виж как му стоят тук те ръцете, бе. Това е от траките. Отпечатъка. Ако мислиш, че траките не са правили да си покрият такова къща. Еге. Отпечатъците. Бяви. Е, така. С ръка са ги заглаждали. Ръчна керамида. Няма кълъпи, няма нищо. Да, и това си е точно такива... Калине, ето като е в дървото, виж как е надигнат. Ако погледнете на Хелис, ще видите същата история. Аз за това се очудвам, някой е намерил някакво парче хоросан, някой си е... Времето днес към мрачно, снимките няма да бъдат много хубави. Но затова пък крепостта си заслужава. Палица и манярчета. Просното строителна керамика. Абе, това е цяло селище, бе? Селище? Да. За мен си е някакъв тракийски град. Тракийски град. Изнесени отвънка квартали има също. Ти кой искаш да преминеш? Това си е град. Гледаш колко керамика има и все тракийски. Милко, обаче тук не се вижда друга стена, бе. Има ли? Археологията знае ли тази? Знаят. Те ли са е кръстили археолозите? Ау! Така е. Които са достъпни. А знаеш ли какво липсва? Липсват кули. Това да не е входа, бе. Да. Това е входа на крепостта. Случай. Ела, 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 снимай. Май. Ей го входа. Жестоко. Това си е прага, бе, това си е входа. Камък имам пръзвър. А сега погледнете вляво и вдясно. Виждате ли нещо, което го има на средновековните, но на тракийските не се срещна? Какво имаш предвид? Кулите, бе. А? Кули, виждате ли? Аз не видях кула. Няма средновековна крепост, когато имаш такова пространство отпред. Виж ли как е? А и дори да имаш някакво полуотвесно, като съм ходил на всичките, примерно на бая от тях. И пак отгоре има някаква кула, която защитава входа. Това си е тракийско... А някой мога да си направи през средновековието някаква къщурка горе. Да намери ли нещо? Ли е втората? Дето викаш, че няма ея. Има как? Има още една. Има книги, че... Това е стъпалото. Това е, обаче виж сега. Виж сега. Входа към крепостта е навътре. Няма средновековна крепост без да защитава входа. Имаш втора стена, но нямаш една кула. Това не са ли кули двете от стена? Това си е дебелината на стената, тук си е бая дебела 3 метра. Виж го къде е, приде, това си е рушната стената. Гледай как върви. Ако беше кули, гледай колко ще е тръгна там. Доста камънак е изпаднал надолу, значи стената може и 5-6 метра да е била. Готово ли си? Моля? Не са 5-6 метра. 2 метри и половина, 3. Малко мръдина за сам. Да. Това е от входа. Да. Тя така е написано на картата входа. С прага, с това гледай.
тук ако беше кула, е това нещо цялото щеше да откула, а не от друг вал. Щеше да е огромен... Неправилен правоъгълник. Виж тук, това хоросан може ли да бъде? Ама той и аз питах преди. Преди. Ей го зид. Останки от зид. Дайте че имам да изикаля втори път, да ви да ви кажа другата стена. Къде? Кое е хоросан? Това са големи. Бре... 3 метра. 3 метра дебелина. Стена. Смесено. И ломени, и обработени. Е, отгоре върху стената сме. Тракийска крепост. Калето, Ночево. Не знам колко е като размерно от тук те, от тази точка, където е тази стена, до другата страна, вероятно има към 80 до 100 метра. След като каза, че е с неправилен правоъгълник, може да е 100 на 100. Поред мои преценки. Кулерата като смъкне координатите и я засече, тогава може да разберем и план да я направи. Тук само от вътрешната страна. Е, правоъгъл е. Ей го, тук прави ъгъл. Нагоре. И насам към мене. Усеяно с керамика много. Обаче битова не можахме да открием. Тя се вижда оттам, виж ли как? Значи тя е по-старева и те много близо втори такъв. Това е тракийски градеж от всякъде. Точно това, но се си измира по фанни. Външната стена, която показвам, това е вътрешната. Колко е според тебе като размер, бе? Грубо. Повече от 50 метра обаче. Дължината. И аз тъй си мисля, че е някъде приблизително 100 на 90, 100 на 70. А тук е по билото е по-късата част. Кое? Това го изкоментирах. 100 на 100, 100 на 70, на 60. Не, не, няма да е, но приблизително. По билото. Да, да. Не, на първо четене, бе. Като коментар. Имам предвид. Като размер. Обаче битова керамика не намерихме. Битова. Ами не, то много шума и те явно са древни фрагменти. Ама там пък където са били ръчкали и манярите, би следвало да излезе нещо, пък то нищо нямаше там. Това е от крепостта. Калето. Това е пътя, горския, и на около 60-70 метра от пътя.
на най-високата точка. Тя нали на най-високата точка е изградена, е? Не е ли? По-разлад, по... за мой да... Значи би се да е минал някакъв път от тук сигурно. А? А? Да, не видно се, че било тази преградина. Тук е вървял важен път. И той ще е минал пътя точно тук, тези дет са разръчкали терена. Ами да, горе е тук. Пред крепостта.